Автомаратон. Новости от бъдещето и разкази от миналото. Адреналин. Динамика. Скорост. Това е Автомаратон. Предаване за автомобили. Ако има нещо, което не трябва да се съмняваме, това е, че живеем в много сложно време и също време в интересно време. Знаете, две години и повече живяхме изолирани в пандемия, почти никакви събития, включително и в автомобилния бранш. Три месеца и половина нещо, което също не сме вярвали, че ще доживеем, сухопътна ужасна военна атака. Това също влияе и на икономики, и на автомобилен бранш, но същевременно, пак казвам, това са интересни времена. Никога не съм предполагал, че ще доживее времето или поне толкова скоро, че ще дойде времето, в което на нашия автомобилен салон автомобилите, които са електрифицирани, да превъзхождат с 20% тези, които са с двигатели с вътрешно горене, със стандартни задвижвания, и никога не съм предполагал, че в София ще има повече от 14 премиери на салона. Салонът, който ще се открие в петък, и това е повода, по който сме се събрали. На тази пресконференция, тук до мен, виждате, сме се събрали за да отговаряме на всякакви въпроси. Храбрин Иванчев, председател на управителния съвет на Асоциацията на автомобилните производители, госпожа Татяна Груева, изпълнителен директор на Асоциацията, господин Георги Заборов, член на управителния съвет на Асоциацията от товарната секция, и господин Ивайло Жеглов, управител на експортим, организатор на автомобилния салон и тази година за пореден път. Така че те са на разположение за отговори на вашите въпроси. Но нека преди това дам думата на господин Иванчев, за да сподели повече данни и информация относно салона тази година. Здравейте, колеги, добре дошли. Благодаря ви за интереса. Ние сме много приятели за нами да видим толкова много лица тук. Дано това да е намек за голям интерес и на самия автосалон. Ние така го усещаме. И така мислим, че ще се получи. Така, предстои ни 25-я юбилеен автосалон. Вярвате или не вярвате, 25 пъти вече организираме това събитие и смея да твърдя, това ще бъде събитието на най-високо ниво, благодарение на технологиите, които ще представим тази година. Не само в сферата на идентификацията, сферата на сигурността, сферата на свързаността. Тоест експонатите, които ще покажем тази година, напълно отразяват тенденциите в производството на автомобили, на моторни превозни средства. Дотолкова, доколкото този салон е само за M1 автомобили, пътнически превозни средства, така че това е, което ще видите вие и ще види публиката. Общо ще бъдат 189 експоната от 32 фирми производители. От тези 189, 33 ще бъдат напълно електрически. Вие знаете, ние с мнозина от вас от доста време коментираме тези промени, които настъпват в нашия бизнес, в производството на автомобили и така това, което се предлага на пазара. Но честно да ви кажа, аз не съм очаквал, че докато съм в Асоциацията в управителния съвет, ще стигнем до момент, където автомобилите електрически ще бъдат 33. Само знаете, до преди 4-5 години електрическите автомобили бяха рядкост, така някаква екзотика, невероятна. Но както виждате, лека по лека, те навлизат. Всеки един производител в момента е декларирал, че ще произвежда електрически автомобили и произвежда. Така че, доколкото знам, всички производители, всички, които ще бъдат изложители тази година, ще представят поне по един електрически автомобил.
70 ще бъдат тези, които ще бъдат с различни хибридни задвижвания. Знаете, има меки хибриди, самозареждащи се и плъгин хибриди, зареждащи се. И останалите, мисля, че 86 бяха, да, точно така ще бъдат автомобили с двигатели с вътрешно горене. Най-хубавото, поне за нас, ако може да има нещо хубаво на тази трудна ситуация световна, е, че ние сме първия значим автосалон тази година в Европа. Общо, всъщност, те ще бъдат два май. Следващия ще бъде Париж. Така че ние сме с ранга на световно събитие и за това и производителите избраха тези 14 примери физически да бъдат осъществени в България. Което мисля, че определено е повод за гордост и за, така и за обелязване. Като казах, новите тенденции в автомобилното производство, ние ще видим и вече автомобилите новите задължителни от тази година системи за сигурност. Това, ако си спомняте, го коментирахме с вас на предишния автосалон, че от тази година това нещо влиза като задължително, така че автомобилите, освен екологични, вече са и много по-сигурни. И естествено, технологиите за свързаност, така че автомобилите да могат да си комуникират при нужда от при необходимост, както и като цяло да си комуникират с производителя, за да се оптимизира тяхната употреба. Технологията за свързаност е базирана на 5G, което, знаете, вече България е факт, така че всички тези неща, които в световен мащаб се произвеждат и се предлагат, те са на автосалона София от 3 юни от петък, за публика от 4 юни. Да поканим все пак хората от 4 да могат от 3, защото на 3 няма да могат да влязат по време на откриването. Да, по-скъпия билет, да, точно така. Като тенденция, какво се наблюдава на нашия пазар, само две думи ще кажа, без да губя време повече. Извадих едни цифри. 2016 година по регистрация електрическите и хибридните автомобили, т.е. това, което е електрифицирано, е 2,24% от всички продажби. До март тази година можем да кажем, че това отношение нашия пазар се изравнява с европейския, но това е защото такова е предлагането. Тази година производството заради военните действия и като последствие от COVID пандемията е затруднено, но въпреки всичко нашето решение да се проведе автосалона така е мотивирано изключително поради наличието на толкова много нови технологии, които да покажем. И мисля, че тази година, говоряки за ново ниво на салона, вие ще видите и публиката ще се увери, че ние се доближаваме до най-добрите образци на автосалони в Париж, Франкфурт и Франкфурт едно време, Мюнхен, нали сега, и Женева, където акцента на публиката беше технологията. Да се видят новите модели, това, което може да направи всеки един производител да предложи и не чак толкова частта за продажби. И това, на което ние до този момент сме обръщали повече внимание. Така че мисля, че тази година тази комбинация е в полза на технологията, на новостите и поради това и очакваме рекордна посещаемост на автосалона. Така с ваша помощ надявам се да стигнем до повече възможни посетители, които наистина се докоснат на място с тези нови технологии. Като това докосване ще бъде и с възможността за тест драйв. Тази година имаме 100 тест драйв модела. Мисля, че никога до сега не е имало толкова много също така. Естествено, голяма част от тях е електрически, така че който иска да види бъдещето, може не само да го види, може да го види и в сравнителна таблица, да види коя кола така му подхожда от електрически тежки. И най-вече, нали, да преодолееме този пробег, това безпокойство за пробега, който съществува вече в много клиенти, които се притесняват, че с електрическата кола не могат да стигнат до морето, или
Мисля, че вече на този етап с тези коли, които ние ще покажем, с един пробег от 400-450 км при нормално каране, няма да има никакъв проблем всеки един от бъдещите ползватели на такива автомобили да се стига до нашото море, което е, нали, най-дългата точка за пътуване от София. Като премиери ще видите европейски автомобил на годината, нашите автомобили, които вие избрахте в конкурса автомобил на годината. Тоест изключително много наградени модели ще се видят на нашия автосалон. Така че наистина очаквам много голям интерес, защото ние сме се постарали много за този път това да се случи по най-добрия начин. Благодаря от мен. Благодаря и аз. Сега давам думата на госпожа Татяна Груева, за да ни каже какви са последните и актуалните инициативи, които са в полезрението и изобщо в плана за действие на асоциацията. Добър ден, добре дошли от мен. Асоциацията през последните години и последната една година така съвсем устремно се опитва да работи по създаване на държавна политика за обновяване на парка и за създаване на един модерен екологичен парк, тъй като през последните 30 години не е работено в тази насока, което, разбира се, изисква много законодателни и административни мерки. И за това ние работим усилено по създаването на тази политика с различните институции, с парламента, с Министерски съвет и с държавните агенции. Основното, по което работим, е чрез различни законодателни инициативи да обмисляме и да предлагаме по-добра данъчна политика, която да стимулира покупката на автомобили. Също така и създаване на един екологичен фонд, който ще спомогне за подновяване на парка, за връщане на стари автомобили и с различни стимули, така както сме представили на правителството анализа в различните страни, който е помогнал за обновяване на парка. Работим също така за подобряване на техническото състояние на автомобилите чрез законодателни инициативи, свързани с нормативни актове, с наредбата за прегледите, с наредбата за регистрациите. Работим и по това съвместно с правителството да създадем една програма, която да е свързана с регистрациите на автомобили втора употреба. Да може да се прегледа системата, която сега действа, защото се оказва, че тя е доста неефективна. И да се създадат нови правила. Много от тези инициативи сме организирали преди откриването на изучението в Интерекспо център от 9:30, откриване на кръгла маса, която е бъдеще и настояще за мобилността в България, която бих искала да дам на господин Иванчев като основен организатор. Кажа няколко думи. Благодаря ти, Таня. Откакто така работим заедно с колегите в управителния съвет, ние се опитваме постоянно на различни нива да си комуникираме с държавните органи, да се промени нещо в управлението на българския автопарк. По проста причина, че България е най-стария автопарк в Европа, това го знаете, аз така ние го повтарям вече доста години подред, не че не се знае, но по никакъв начин държавните органи не искат да вземат отношение по този въпрос. Този стар автопарк води до изключително замърсяване на въздуха. Знаете, България е начални места по мръсен въздух в Европа. Това води до смъртни случаи. Ние сме на първо място по смъртни случаи при катастрофи в Европа. Пак една от основните причини на остарелия автопарк. И най-вече, че
бъдещето, както разбрахте, електрическо, така че още от 2025 с въвеждането на Евро 7, новите коли, които ще бъдат на пазара, ще бъдат изключително трудно за българина да се пренастрои за тях, до толкова доколкото той е свикнал да кара 20 годишен дизелов автомобил. Основното нещо, с което се сблъскваме винаги, е българинът няма пари да си купи кола. Оказва се, че в последните години ние по ниво на моторизация, това е регистрирани автомобили на глава от населението, вече заминаваме Германия. Тоест, оказва се, че българинът няма пари да си купи кола, обаче тъй като държавата го стимулира да си купува стари автомобили заради сгрешената данъчна политика, той предпочита да си купи стар автомобил и даже в София сме свидетели на парадокс, че колкото хора имат книжки, има толкова регистрирани автомобили. Тоест, практически в София всеки има кола. Това го няма в нито една европейска столица и въпреки, че ние сме представители на автомобилните производители, това би трябвало да ни радва. Това общо взето е така повод за притеснение, защото виждате какво става. Няма места за паркиране. Градският транспорт в София работи на огромна загуба. Не само последните години, той от много години работи на загуба, просто защото хората не оценяват новото метро рейсовете, предпочитат да се возят на старите си автомобили. Както е, всички тия проблеми са ясни, ние ни говорим от много време с идеята и това искаме и да направим на тази кръгла маса, да съберем представителите на държавните власти, които за съжаление са твърде много, които се занимават с автомобилния парк. Ние станем и преговорихме на 14 министерства, агенции и така нататък. И както знаете, когато има твърде много хора, които се занимават с нещо, то общо взето няма един, който да отговаря. Но идеята е на тази кръгла маса да поставим началото на диалог, така че да се вземат мерки, които да направят за нашето общество тази трансформация към електрическата мобилност по-поносима и да подобрим изключително много състоянието на въздуха, да намалим жертвите при катастрофи, т.е. чрез модернизацията на автопарка. Първото нещо, което така е, искаме да предложим е създаването на един електронен регистър на автомобилите в България, така че всеки автомобил, който влиза в България и се регистрира тук, да бъде проверен, да сме сигурни, че отговаря на техническите си показатели, така както е бил произведен, и чак тогава да може да влезе в държавата и да се употребява. Знаете в момента, каквото се въвте, всичко се регистрира, просто защото КАТ не може да не е в състояние, няма капацитета да направи тази техническа проверка. Предложихме това, което каза и Таня, създаването на екофонд с система от бонуси, така че ако човек реши да върне стария си автомобил и да си купи нов, държавата да му помогне в това негово решение, в това негово действие, защото разликата все още има разлика в цената на новите електрически и електрифицирани автомобили с такива с двигатели с вътрешно горене. Такива стимули, това също го знаете, съществуват в 22 държави в Европейския съюз. България е една от петте, където няма такова нещо. И заради това и общия брой на електрически автомобили за момента в България е само 6000 на фона на 3 800 000 тези регистрирани. Тоест, даже не мога да ви кажа колко процента е това. Това е 0,00 нещо. Естествено, трябва да се обърне внимание на зарядната инфраструктура в България. Това е нещо, което в момента е само така се развива от фирми, които имат интерес. Държавата все още няма това отношение и по участие. И много така се опасявам, че скоро време всички места, където може да се служат зарядни станции, ще бъдат заети, просто защото мрежата до края на потребител не е развита. И примерно по магистралите, бензиностанциите, които са изграждани едно време, които в момента се считат, че може би те трябва да приютят зарядните станции, те нямат достатъчно капацитет. Капацитет за електричество имам предвид. Знаете, една бърза зарядна станция от 150 кВт нагоре. Доколкото аз съм говорил с различни хора, които
се занимават с това в този бранш с бензиностанции, те имат 20, 40, 60 киловатт капацитет. Тоест няма никакъв шанс там да се изградат такива бързи зарядни. Това трябва да се помисли как да стане, с какви средства да се осигурят, така че мрежата да се развие и хората вече наистина да пътуват спокойно със своите електрически коли, без да се притесняват. Така че това са нещата, които бихме искали да обсъдим с правителството, да дадем, зададем една насока на мислене. Наясно сме, че бързи решения няма как да се случат, но така или иначе бъдещето идва към нас и ако не се подготвим още от сега както трябва, ще има много повече сътруднения и за хората, естествено, за бъдеще. Знаете, очаква се юни месец, ако е Европейския парламент да се гласува забрана за дизеловите двигатели до 2035. Това не е още факт, но ако се случи така или иначе, хората, които си купуват такъв тип автомобили, ще гледат да се пренасочат. Така че тази промяна към електрически и електрифицирани автомобили ще се случи доста по-бързо. Предполагам, мога да ви поканя на тази кръгла маса, ако имате време, то всъщност не няма как да стане, защото тогава започвате пресконференциите, да. Но така е, че ние ще ви изпратим резюме от тази кръгла маса, какво се е случило. И надявам се и вие да помагате за бъдеще, да следите този въпрос с държавните институции, дали ще успеят да променят нещо, защото аз това, което забелязах през времето, когато съм председател на управителния съвет, нашия най-голям враг е инерцията в държавните институции, т.е. никой нищо не иска да пипне, защото не му се занимава. Надявам се тази инерция да успеем да я променим, да вложим някаква нова енергия в държавните институции и след време да имаме и така положително развитие по отношение на нашия автопарк. Защото дори близките ни държави, примерно Гърция, миналата година имахме среща с Гръцката асоциация на производителите на автомобили. И те бяха наистина шокирани от това съотношение на регистрации с нови автомобили към стари, едно към 10. При тях е, нали, горе-долу на обратното. И вика, как го допускате това нещо, вика. За съжаление, при нас нещата са по-различно. Както и да е, ще ви уведомим за резултатите от тази кръгла маса и наистина разчитаме на вашата помощ за бъдеще, така че да следите тия процеси, които стартират, да се развиват положително. Благодаря. Автомобилите за бизнеса, макар да не участват в изложението, което започва в петък, те също имат свое изложение и то пак сега, така че господин Загоров, моля да разкажете маличко и за това. Благодаря. Добър ден и от мен. Аз бих искал да кажа, че нашето изложение пък е много бързо след автосалона от 16 до 18 в площите на Пловдивския панаир. Разбира се, нашите проблеми са много подобни на колегите от леките автомобили. Разбира се, и при нас навлиза електрификацията не толкова бързо. Отново причините няма да ги споделям, но само мога да ви кажа, че производството на товарни автомобили, електрифицирани вече почти всички марки го правят. Разбира се, за сега не смеят да предлагат тези продукти на българския пазар. На мен беше интересно защо. Те казаха, просто нямате държавни инициативи. Не може, няма как частния бизнес да си позволи в момента да купи електрифициран автомобил, ако няма държавна подкрепа. Ясно и точно казахме, въпреки това на нашото Трак Експо ние ще покажем такъв автомобил поварен, напълно електрически, за да кажем, че това е нашето бъдеще, особено в дистрибуцията, в градската дистрибуция, междуградските пътувания. Разбира се, на по-дългите преходи, най-вероятно, нашето бъдеще ще бъдат хибридни автомобили. Разбира се, вие това, което знаете, сериозно се работи и по водородната технология, която ние считаме, че един ден за дълги разстояния ще бъде най-ефективно при товарните
автомобили. Разбира се, голямата разлика между товарните и леките идва от факта, и вие го знаете, че ако леки автомобил е нещо, което купуваш някой път за работа, друг път за удоволствие, трети път, защото си фен, при товарните автомобили не можеш да си позволиш много такива чувства. Това са автомобили, които хората инвестират, за да изкарват пари. И всъщност там, докато не започне действително някакви инициативи, се подкрепят първо леките автомобили. Аз въобще не се надявам скоро, за съжаление, да се подкрепят товарните автомобили. И нас в тази сфера, за съжаление, особено автомобилите лек, товарните за дистрибуция, тези, които всъщност ние всеки ден се сблъскваме в нашите градове и между градовете, също са изключително стари. Имаме отново парадокса водещите ни компании да имат най-новия автомобилен парк. Но за съжаление този парк практически пътува много малка част от своето време в България. Главно пазим екологията на Западна Европа и на други европейски държави отново. Тоест тук, където е нашата екология, нашата безопасност, на път, нашата сигурност, отново автомобилният парк е изключително стар. И пак ще потвърдя и думите на Хари, това е поради липсата на политика много, много дълги години в България. Вие знаете, ние въобще в сферата на екологията чакаме да почнат да ни обявяват от Европейския съюз, за да можем да правим нещо, да не споменавам отрастите, в които вече ни глобяват. И като гледам, и въпреки, че ни глобяват, пак смятаме дали няма да ни е по-изгодно да ни глобяват, вместо да направим нещо, защото всеки си гледа в рамките на неговия мандат, имаме една-две годинки, ако съм късметия, ще изкарам четири, по-толко тия са глобални въпроси, ние ми се захваща с тях и така си вървим 30 години. Това е накратко. Заповядайте и на Траксе Експо от 16 до 18 в Пловдив. Там действително ще видите много експонати, камионите на годината в Европа, нови технологии, електричество, хибридни технологии, така ще бъде много и там интересно. Благодаря и желая успех от моите колеги първо от автосалона. Благодаря ви. Благодаря и аз. И сега се обръщам към Ивайло Жеглов, за да разкаже за съпътстващите събития, билетите и изобщо всичката тая полезна информация, свързана с провеждането на автомобилния салон. Напомним, открива се в петък, през деня в петък, а за публика от събота сутрин. Но моля, подготвите и вие въпроси, каквото ви интересува, след като Ивайло разкаже първоначално. Благодаря ти, Боби. Благодаря на всички, за това, че сте толкова много за това събитие. Явно има интерес, явно има и какво да се види. Първо искам да благодаря на асоциацията, че за поредна година ни възлага организацията на това събитие. И след това и на спонсорите, които изборявам, че са малко, които ми помагат, за да стане събитието още по-добро. Преди да ви кажа тази информация, която касае самата организация на самото събитие, искам да направите на налог. 2001 и 2002 година, т.е. от 97 година направим изложението на зала фестивална. И това се провеждаше всяка година. Повечето от вас, като се познаваме, помнят тези хубави времена. И тогава събитието беше през юни. Всяка година през юни. Тогава имахме рекордно посещаемост на посетителите. Това бяха около 78-80 хиляди беше рекорда, който сме имали като посещаемост. И след това, когато влезахме в Интерекспо център, все пак доста по-далечено като място, раздели се салона на само на автомобилни, само на автомобили, отделно имаше за товарни автомобили и посещаемостта намаля. Може би за това, че стана и през октомври. Сега, когато това събитие през юни месец, така тайно се надявам, мислим да върнем една такава сериозна посещаемост, каквато беше през 20 години. Още повече наистина има какво да се види, това е, както и Хари спомена,
асфалт път и това е бъдещето и това съвсем по-различно от това, което беше преди 2 години и половина. Което ви видяхте. Сега се надявам наистина да има много по-голям интерес от хората и да посетим това изложение. Другото нещо, което е някакъв аналог, че въпреки инфлацията, цената на входния билет е същата. Тоест, през идентим в момента с даже 2 лева отстъпка за 8 лева в предпределничен ден, 10 лева в уикенда, докато на касата на самото събитие ще бъде с 10 лева през предпределничен ден и 2 лева за уикенда. Все пак, ако има и такива много нетърпеливи, които искат да разгледат изложението по време на пресдения, т.е. се води през и бизнес ден, имат възможност да го направят от там цената на входния билет 35 лева. Това е отношение на билети. Естествено има най-различни стъпки за семейни билети, сме направили групови билети. След 17 часа вече цената на билета е мисля, че около 6 лева. Така че, нали, да не е финансовия проблем, проблема, за да посетят това събитие. Сега, това, което като акцент на автосалона и тази година е попълването на една анкетна карта, с която един от посетителите ще се тръгне с чисто нов автомобил. Това е като наш патент, това автомобил по избор. Мисля, че фирмата просто така тръгна и пробвахме други варианти, но това като че видя много, много интересен начин за хората. Тоест се идват, попълват си анкетната карта от 4 автомобила. Тази година, за съжаление, са доста по-малко автомобилите. Ние много пътваме за това, но въпреки всичко това са 4 уникални автомобили на стойност от 36-7 лева до 50 000 лева. Освен автомобилите, естествено има и много други награди, които са предоставени от спонсорите. Има ваучери от Николиго, от Шел, има GPS tracking системи, но пред вас с тази анкетна карта, която ще попълни всеки един посетител. Бих искал да спомена нещо за това, което освен в анкета за участието от играта за автомобил по избор, за може да се пуснат и в шоурумите на тези фирми, които са предоставили автомобилите. Значи не е необходимо да си има автомобили, само могат тези фенове, които искат все пак да имат такова късмета, могат да отидат и в шоурум, чети шоурума, които са в сайта, може да могат да се видят там, да се видят шоурума. Другият акцент са тестването на автомобилите, които, как спомена, това са наистина около 100 автомобила, които могат да бъдат тествани. Тази година разликата е, че могат, те ще бъдат изложени пред самият експоцентър и така е доста по-улеснено и за фирмите, и за гостите, които искат да тестват тези автомобили. Просто по-добра организацията, която бяха да видите. Другото, което следва по страницата на Фейсбук, постоянните въпроси на хората е паркирането, особено тези, които не са от София. И това, което по-различното е, че вече и експоцентъра има паркинг, който е под зала 6, който ще бъде отворен за посетители, но и буферният паркинг, това са 1300 места, които много трудно биха се напълнили дори в събота и неделя. Цената също не се е дигнала от доста време, 1 лев на час, така че спокойно за 2-3 часа едно семейство може да разгледа автомобила, като си има 2-3 лева, буферния паркинг, който е много удобен. Удобно е също да се използва метрото за посещение и има и други автобуси, които са така скрит от това. Нещо, което наистина предизвика интерес, това е, че с колегите от Fitness Plus предоставят на всеки един посетител с билета да ползва за една седмица безплатно фитнесите на Plus. Това е, което мисля, че е доста така интересно. Нали, аз ходих лично да ги видя какво представляват тези фитнеси. Те са наистина много интересни. Аз безплатна седмична карта могат да ползват абсолютно всички групи тренировки. Аз това си... Така че с билета се регистрират в този фитнес и ползват една седмица, ако им хареса вече там са. Продължават с фитнеса. Така че малко и по-както за всеки гостител на спорта. Така че колеги,
Моля, задавайте въпроси, свързани с организация или каквото реши. Заповядайте. Аз имам два въпроса към господин Иванчев и госпожа Гълева. По данните на АСРА, в Европа 9 месец има спад на продажбите на автомобили. Но въпреки това в България тенденцията според някои източници е обратната. Имаме ръст в 4 месец и то с 25%. Какво може да се каже повече за пазара на автомобили в България и от кои сегменти са най-продаваните коли, кои са лидери на пазара? И вторият ми въпрос е, както спомена и господин Иванчев, Комисията на Европейския парламент по околната среда преразгледа стандартите за емисии на въглероден двуокис и се върви към фактическа забрана на двигателите с вътрешно гориво. Предстои решение в парламентарна зала на Европейския парламент и свеждане нещата до въвеждане на национални законодателства. В същото време електрическите превозни средства почти се удвоиха в Европа продажбите. Какви са продажбите на електрифицирани автомобили в България и помага ли държавата за ориентиране към електрическа мобилност? Други държави има субсидиране на покупката, улеснения за собствениците на електромобили като данъци, такси за паркиране. Красимир Панчев, телевизия България 24. Благодаря ви, господин Панчев, за въпросите. Почваме от продажбите. Няма как да говоря за лидери, все пак без марки да не споменаваме. Факт е, че България има ръст тази година, но това е поради факта, че нашия пазар изключително много спадна последните две години по време на пандемията. Така че нашия ръст е така кротко възвръщане към нивата, които имахме преди, без нещо особено да блестим така или иначе. Както ви казах, 19% е делът на електрифицираните коли на нашия пазар. Абсолютно съпоставимо с делът в Европа. Миналата година Европа завърши 19% електрифицирани, 18% дизелови. Така че за първи път в историята електрифицираните коли задминаха дизеловите автомобили. Като тенденция при сегментите, това е нарастването на SUV сегментите, тъй наречените градски джипове, най-вече B и C сегмента. Традиционно в България си най-силни са били B и C сегментите, най-вече B сегмента. Това е една кола, която България можеше да ползва и за работа, и за уикенда. Но сега поради преориентацията на самите производители, цяла Европа SUV сегмента така взима превес, така че хората си определено се ориентират към малки и средни по размера градски джипове. В България по отношение на екологичната политика държавата има отношение само във връзка с паркирането в сини зелена зона в някои големи градове, не навсякъде. Така че който ползва електрическа кола, само електрическа, без хибриди, може да паркира безплатно в синя и зелена зона и не плаща данък. Доскоро не плащаше и такса първоначално, но тази година не знаем защо това отпадна, така че сега собствениците на електрически автомобили при регистрацията им трябва да плащат и екотакса. Така че всички тези субсидии, за които сме чували, нали, включително съседна Румъния, където се дава 10 000 евро на автомобил, плюс 1 100 евро за скрапиране на стар автомобил, т.е. субсидията минава 11 000 евро, ако върнете стар автомобил и си го замените с екологичен. Даже наскоро, мисля, че някой колега беше напуснал новината, че в Босна и Херцеговина има вече 5 000 евро субсидия, но да не продължаваме, че това не са така много радостни факти за нас. Ние, за съжаление, като асоциация все още можем да се преборим, въпреки всички наши усилия.
И то поради така, винаги железния аргумент, железния кавички, че няма собствено производство. Много ми интересно боснати коли произвеждат, но това е друга тема. Благодаря. И аз искам да допълня, че наистина Министерството на околната среда и водите се опита да работи по оперативна програма, която е за закупуване на електрически автомобили, но се оказа, че Европа няма такава практика и програмите, които са за субсидиране на закупуване на нови автомобили, са изключителна държавна политика на страните. Така че в тази насока работиме с финансите и другите министерства, но на тази етап няма още решение. Мариан Драганов, Китайска информационна агенция, Синкоява. Господин Иванчев, естествено искам да ви запитам как оценявате китайското участие на това изложение. Благодаря ви за въпроса. Доколкото знам, има само един представител. Мисля, че с Вена. Очаквахме още един, но кораба се е забавил. Шанхай ситуацията на пристанището все още не е. Не се е разрешила позитивен етап. Ами, ние от доста време очакваме китайските брандове с електрически превозни средства, защото те са водещи световен мащаб. В момента Китай е така, като брой автомобили държи от 60% от световния брой автомобили, електроавтомобили. И доколкото знам, те първи развиват електрическата мобилност като една екосистема, т.е. зарядната станция, добива на електрическа енергия, дали са солари, дали по някакъв друг начин, зареждането на автомобилите, почитката и така нататък. Т.е. ние все още разглеждаме автомобила електрическия като нещо, което директно ще ни смени двигател с вътрешно горене, без да ни интересува как ще го зареждаме и така нататък. В Китай, знам, отдавна мислят за това нещо като една цялостна екосистема и затова и те успяват и градския транспорт много бързо да сменят, знаете, в София предимно са китайски електробусите. Така че надяваме се в бъдеще да видим повече и приветстваме тези, които участват сега наши членове и наши изложители и се надяваме за бъдеще да видим други.